Здравейте хора, тук какнах с Warcraft и ще оцеляваме. Така, сега нищо съм прогресирал, така че да, само взех отцепено дърво, това е. О, магаринце. Чакай си хапна малко. И да, аз съм Санс. Така. Трябва да направя една подземна къща. Защото бабмеца скоро ще дойде и ще ми кампи около моята къща, за да ме убие. Вместо да си яде нейните животни, тя решава мен да ме яде. Бе, сега разбирам, ама има много неща, които можеш да ядеш. Бабмецо, за тебе, моля, на други ден, не се спомням. Моля те, Бабмецо. Бе, разбавяме, мисля, че. Ако не сме разбрала, тогава майка ти. Ако пък ме разбра, тогава ти благодаря много. Така. Трябва ми камък. Така, ето. Вижте, работи. Сега. Няма точно камък. Ето. Това е брадва. С брадвата чупим камък. Няма никаква лойка, нали? Защото с брадата по-бързо всичко. С брадата всичко по-бързо. Така. Надявам се да не е ехо. Ако има, ще видя. Как камък. Чакай си. Спомести. Така. Абе, статълно ли бе? Добре. Сега тук имаше един лос, който му се присмивах. Много яко. Как му... да. О, не вали. Това не така става. Сега това ще е една много дълга, много дълга поредица. Хайде де. Не, се чупим. И се чупим. Така. Всичко е топ. От къща. Трябва да вляза с нея. В нея, не с нея. Окей, разбрах.
му каза. Чистото. Трябва ми е. Така. 4 за нехабя. Поряди. Вижте. База против бабница и прозорци. Вижте. Бабница. Вече ще я няма. Зевс, я сама махаю. Нищо съм правил. Така, Оставя. Да. Животът се бият. И става тъмно. Не. Ще направя. Всъщност. Правото. Аз трябва да се лягам, бе. Всъщност много рано. Ама ще изгасните тяслини после статистиките. Това ли има максимума? Алло. Може би не. Окей. Еми ще лягам. Ще кътна. Знаете какво? Да. Боже ми. Мислиш, че нож, боже ми. Магаре. Всъщност. Магаренце. Гаренце. Чакай, магаре. Магаре. Чакай са. Кпам за магарите. Магаре. Тук магаре. Не. Да помагай. Това тук. Магаре. И Магаре. Магаре. Магаренце. Пу, баста като магаре. Яш. Кой е? Купляш. Ко? Чак са. За да не бяга. Те отиде в дупката. Дупката. Так магарет. Са. Айде. Дупката. Магаре в дупка. Сега се появят някакъв полцена. Ще го убия. Спирате, ще го убия. Така. Правя. Само се да изпълня, че промявам думи. Първо ще заключим. Сайенси. Тормоз на животни. Ама трябва. Ще има, че е умиране.
Не става те просто ети растения. Няма такова нищо. Така месо. Става. Вали. За малко лагна. Забли. Какво е това? Да, фак. Няма да се занимавам с... Чак, това беше шуменската пантера. О, леле. Слово. Значи сега, представете си в Шумен, или пък не в някой друг град, да има лъв в дивото. Това вече е нещо официално лудо. Просто ейте да се разслужа лъв. И още по-зле. Бременна ловица. Това ще е много зле, защото в България е сега герба на България е лъв, ама много ще е зле. Така, мисля да спирам това видео, защото става 12 минути вече. И до скоро хора, и ще видим утре с да кача хиждата 3. Ай, чао!